Часът е 8:30 вечерта, аз почти се приготвих, стегнах си багажа и заминавам за Истанбул отново, този път с екипа на Medical Karaca за пълен медицински чекъп. Аз и цял автобус с пациенти, които ще ходят на преглед в Истанбул. Заминаваме точно тази вечер в 10 часа. И ви взимам с мен на това пътешествие с поглед към здравето. Здравейте, аз съм Полина Попова и добре дошли в моя канал. Както споделих в предишното видео, което беше опознавателно за мен и защо съм направила YouTube канал, в моя канал ще говорим за моя живот, за моята работа и за всички съпътстващи неща, които са част от животите на всички вас. Говорим за здраве, говорим за мода, говорим за ежедневие, за спорт, за култура, изкуство, за всичко, което е важно и е част от нас. И разбира се, идеята не е просто да ви споделям аз как живея и какво правя, ами какво би било полезно и интересно за вас, да знаете, да научите нещо ново и да имате някаква информация, която не е толкова достъпна за всички вас. Набързо разказвам как се озовах в Истанбул, благодарение на Medical Karaca и Karaca Tours. Аз работя с тях от половин година. Идеята беше, освен да си направя пълен чекъп пакет, профилактично изследване, то и да заснема целият процес за социалните им мрежи, за да споделя с хората, че не е толкова страшно веднъж в годината или веднъж на няколко години да се подлагаме профилактично на такива изследвания, за да разбираме, че всичко е наред с нашето тяло или ако нещо не е, да го хванем време. А пък Karaca Tours ме изпратиха в хотел Рамада Мерте, с който те работят, by Wyndham. Хотелът е уникален и от хотела, освен няколко интересни кадра, решиха да заснемем и масажи, хамами, сауна кадри, които, разбира се, за човек, който не е спал 24 часа, беше добре дошло, така че се насладих изцяло на пътуването. Беше много полезно за мен, полезно за здравето ми. Чух страхотни неща, отзивите от всички изследвания, които направиха докторите след като се направиха изследванията, бяха, че аз съм много добре, че активно спортувам, че се храня здравословно. И въобще ме мотивираха, че аз съм добре и че каквото и да се случва през тази зима с имунната ми система, тя се бори, защото всичко е здраво. Така че да видим как мина моето пътешествие и ще си говорим после. Вече съм на автогарата и в момента си търся точния автобус. Това не е случайен превоз, това ни е превоза до Истанбул, до болница Мемориал, благодарение на Medical Karaca. Минаваме границата, всички са леко уморени, но още се държим. Часът е 6 сутринта, пристигнахме доста по-рано от планираното. Аз успях да спя около 2 часа в автобуса. И сега очакваме все пак да отворят болницата, която на пръв поглед изглежда доста добре оборудвана, обзаведена и голяма. И очакваме да ни приемат един по един и да започнат прегледите. Тони като координатор на Medical Karaca е тук, за да поеме и да преведе всички пациенти през необходимите изследвания. Аз също реших да се подложа на няколко изследвания, кръвни тестове, рентген, ехограф, кардиолог. Общо взето най-базовите, които са важни за този ежегоден чекъп здравословен. Да, ще видим какво ти е така основното здравословно състояние, най-основните параметри, които са нужни за женското здраве. Съответно да видим, ако някъде нещо се покаже, тогава се прави нещо допълнително, за да се изясни, ако има някакъв проблем. Надяваме се, разбира се, че всичко ще излезе както трябва. А да попитам пациентите, които пътуваха с нас, горе-долу колко на брой събрахме и в какви различни направления са? Имаме доста пациенти, няколко двойки за инвитро, които ще се срещнат с лекаря днес. Не са им установени проблемите в България, така че се надяваме тук да видим какъв е проблема и да могат да тръгнат по пътя към мечтата си да имат собствено дете. Имаме пациенти в направление неврохирургия, гинекология, неврология, ендокринология,
да не пропускам някой. Офталмология също. Изобщо доста пациенти в много направления, така че ще се разпределим из крилата на болницата и ще видим... Болницата е много голяма, аз не знам ти как ще се разпределиш на колко места ще си едновременно. Да, пациентите са така горе-долу записани, че да можем да съчетаем нещата и да можем да сме навсякъде. Но така или иначе си има координатори, които ги посрещат. Ние, когато изпращаме нашите пациенти тук за лечение, ние не сме тук, така че тук си имаме колеги, които поемат. Има си болницата международен отдел, който отговаря изцяло за всички български пациенти. За всеки пациент си има преводач, така че изобщо да не се притеснява никой, че ще има езикова бариера, че трябва нещо те да комуникират с доктора. Повечето лекари, разбира се, знаят английски, но пък и пациентите не са длъжни, пък има и медицински термини, притесняват се повечето хора, така че винаги си имат координатор, който ги поема още от влизането в болницата и е с тях през цялото време. По време на прегледи, на изследвания, диагностика, лечение, ако трябва да бъдат хоспитализирани, съответно също имат достъп до координатора си непрекъснато 24 часа. Това е много важно, защото координатора играе ролята на подкрепа в този момент. Да, ами добре, Тони, тогава да ходим при другите пациенти, да очакваме прегледите. Предстои! Пристигна и нашия преводач Сеня, която ще бъде с нас целия ден. Иен. Добре съм. Да, ни Иен. Да натискаме добре, поне 2 минути. Şimdi kameraya doğru desin ki hiç acımadı, hemşirenin eli çok hafifti. Сега може да кажеш нещо свързано с сестрата, че въобще е заболяла. О, не, изобщо. Благодаря. Само сещам как ми пулсира вената в момента. Teşekkür ederiz. O zaman biz kabımızı şimdi alalım mı? Evet, verelim. Tamam. Доктора беше много внимателен. Отиваме към радиологичните изследвания. Точно така. Айде. Радиологичните изследвания включваха панорамна снимка на зъбите, както и рентген на бял дроб. След това от болница Мемориал Бахчелиевлер се бяха погрижили за това да не останем гладни и жадни. В ресторанта на болницата ни очакваше сервирана закуска и чай за цялата българска делегация. Продължихме с изследванията, като беше ред за ехография. Ехограф на щитовидна жлеза, продължихме с ехограф на бъбреци, дълак и черен дроб. Как минава един твой ден с много хора? С много хора, с много наши хора от България. Доста натоварено, обаче това ми доставя голямо удоволствие, защото мисълта, че да помагам на някой, на наши хора да помагам, това е нещо много, много по-различно и много ценно. Следваше кардиологичен тест, който включваше ЕКГ, тест на пътека за измерване на пулс и кръвно налягане и видеозон на сърцето. И докато чакам резултатите да излезнат, Караджатурс ме отвлякоха за едно приключение до Рамада Мертер by Wyndham, страхотен хотел, с който те работят, и заснехме тези кадри. И сега, след хамама, имам почерпка от тези прекрасни хора, които ме обгрижиха, защото съм звезда явно. Много благодаря. Тешекюр едерим! Ето, че и дойде моментът за тръгването. Всички са в автобуса и ме очакват само мен. Качвам се и аз. Всички изследвания са направени и сега в автобуса ще ви споделя малко повече. Какво прави днес ти? Аз бях в Турция. В Истанбул? Да. Бяхме заедно? Да. Я се представи на нашите приятели. Аз съм Димитрия. И си на колко години? На 12. Ти си голяма? Мога да кажа. И аз съм на 12,5. Плюс... Ами аз малко не ти вярвам. Не ми вярваш? Да. Нямам доказателство. Добре, ма ние сега трябва да слизаме, човек. Слизаме. Айде си довършим видеото после, нали? Натискай пауза. Чао! Чакай, кое? Да. Това? Това?
Накратко, Димитрия беше на изследване уши, нос, гърло в Истанбул, но не успяхме да си довършим видеото. Да, не снимах в автобуса, защото всички заспаха и реших, че не е удачно да ги притеснявам и да говоря в автобуса, докато те си почиват. И аз бях изморена, но аз на път трудно заспивам. Това беше общо взето една пълна обиколка на болницата, изследвания от кардиологични, кръвни, с туморни маркери, нива на холестерол, ехография на щитовидна жлеза, на бъбреци, далак, на сърце, видеозон. Въобще пълен пакет, очен преглед и резултатите от всичко това бяха положителни. За първи път си направих панорамна снимка на зъбите. Чок ги взел, както казват турците. Не си бях правила, не ми се налагало. Аз мъдреци нямам. Така може да видите. И не ми се и налагало. Но да, беше много интересно и аз съм супер щастлива, защото имах леки притеснения, че може би нещо може да излезе не наред, но зачукам на дърво, за сега съм добре, жива съм и ще съм жива още дълго, за да снимам в YouTube, понеже много ми харесва. Майтапа на страна, много благодаря на Medical Karaca и на Karaca Tours, че ме изпратиха на това пътуване. За мен беше чест и удоволствие, имам цяла папка с изследвания и е време за Call to Action. Ако моят канал ви харесва, ако имате нужда от повече информация относно Medical Karaca или Karaca Tours, то може да напишете долу в коментарите вашия въпрос и аз ще се радвам да ви отговоря. Ако нещата, които споделям, ви харесват и искате да видите докъде ще се развие този канал, ударете камбанката, тинк! Последвайте ме, коментирайте и бъдете част от вълнуващия живот на една блондинка. Прекрасен ден, вечер, сутрин или в която част на деня гледате това видео. Чао!